колата е изключително красива, може би голяма част от вас са я виждали вече, аз за съжаление я видях по-късно, но тя абсолютно покрива моите очаквания. Наистина за мен тази автомобил заявява стандарт, също както 159-ката автомобил, който е вече с над 10 годишен дизайн и все още по улиците прави изключително впечатление, много разпознаваем. Това, което искам да обърна внимание е раздувките на калниците, рамената линия на автомобила, която подчертава изключително агресията на колата, с къси надвиси, много издължена предница и, разбира се, изключително разпознаваемата V-образна решетка на Алфа Ромео. Като те вече тук пред Джулия за първ път поставят челната писта, така наречена. Нещо, което го използвах още при фейслифта на Жулията през 2015. И от тук нататък тази визия ще бъде наследена и от следващите модели. Знаете, че Стелвио вече е представено и съм щастлив от факта, че с него няма да има абсолютно никакви забавения и колата ще бъде при нас в средата на тази година. На същата платформа, разбира се, и вече там са канализирани изключително процеса на производство, така че няма да има проблем с Стелвио. Автомобилът е изключително лекотен. Имате 80% алуминий на предно окачване. Alpha Link и предно и задно окачване са патентовани за Alfa Romeo, като изключително прецизно управление. Над 20% по-прецизно управление от конкурентите в класа и най-малък радиус на обратен завой. Колата е много агресивна, много директна като поведение, в комбинация с задното окачване, което също е Alpha Link, многоточково. Колата има изключително стабилно поведение в завой, в същия момент на дълъг път, дори при неравности, вози изключително комфортно. Това се подчертава и от факта, че може да бъде поръчана с активно окачване, което е опционално за модела. То в комбинация с DNA системата, която е традиционна за Alfa Romeo от Alfa Romeo Mito, става нещо наистина интересно. В динамичен режим с активното окачване колата сменя рязко настройките, се става много агресивна и изключително шофьорска, ако мога така да се изразя, разбира се. Съответно в неутрален режим и all-weather режим или Advanced Activity, вече аз си го казвам all-weather, защото те от едно време така си го знаем, поне аз съм свикнал, съвсем различно от поведението. Скоростната кутия, разбира се, сменя настройките и волана става по-лек за управление в сравнение с динамичният режим, в който е изключително тежък и е много директен. Минаваме накратко на тема безопасност. Alfa Romeo Giulia стандартно ще идва с системата за предотвратяване на сблъсък при ниска скорост, система за предотвратяване на сблъсък с пешеходец, система за следене на пътната лента, Lane Assistant, също е стандарт още в базовото ниво на Alfa Romeo Giulia. Единствената опционална система ще бъде Blind Spot Detection или следенето на мъртвата точка в страничните огледала. Това ще идва в пакет с още някои екстри, което вече клиентите могат опционално да си поръчат. За първ път Alfa Romeo слага на своя автомобил най-иновативната спирачна система EBS, която в абсолютно максимална степен редуцира потъването на спирачният педал и трептенията при аварийно спиране, което силно смущава голяма част от шофьорите, когато им се наложи да спрат рязко. Всичко това дава 5 метра по-къс спирачен път през спиране от 130 км в час, което за мен лично е нещо изключително. Аз съм много педантичен на тема безопасност и за мен това е много интересен факт, тъй като съгласете се, че това може да предотврати смъртен случай или пък много тежка катастрофа на магистрално шофиране. Много по-лека е спирачната система, казано, защото в комбинация с улекотеното окачване и скоростната кутия, която е на ZF карбонова, колата има средно тегло от тон 450 кг осреднено. Малко по-късно минаваме на тема двигатели, където вече в комбинация с това тегло наистина нещата стават интересни. Всичко това, което изборих до момента, даде на Alfa Romeo Giulia 5 звезди от Euro NCAP и го направи най-сигурният автомобил в класа си за 2016 година.
Аз съм много горд с това. Имаше някакви спекулации, че заради това се е забавила колата, за да постигнат тези 5 звезди. 5 звезди има и Жулиета в класа си преди години. Euro NCAP силно завишиха изискванията си, така че в момента да стигнеш 5 звезди в този клас, наистина трябва да си безупречен. Те го постигнаха и аз съм щастлив, наистина, още веднъж казвам, от този факт. Не случайно всички системи за сигурност, за които споменах малко по-рано, в по-голяма степен са стандарт при Джулия. Минаваме на тема двигател. За българският пазар Alfa Romeo Giulia ще се предлага с 3 версии на турбодизел двигател, една на турбобензинов и една на битурбо. 6 степена механична и 8 степена автоматична скоростна кутия на марката ZF. Знаете, ZF към днешна дата е абсолютен лидер в премиум сегмента, производство на скоростни кутии и почти всички конкуренти в класа ги използват в различни вариации от 7 степена до 9 степена съответно. Entry двигателят или стартовият двигател ще се предлага в ниво на оборудване Giulia. Той е 2200 кубика, 2140 трябва да съм точен, с 150 конски сили и 380 Нм въртящ момент. Този двигател ще може да се предлага, ще може да се поръчва в комбинация с 6 степена механична скоростна кутия или 8 степени автомат на ZF, точно написано, просто го добавям за информация. Също доплащане. Ниво на оборудване супер е по-високото ниво на оборудване. При него получавате 2.2 дизел с 180 коня, тук вече имате 450 Нм въртящ момент и 8 степени автомат. Колите, които виждате пред себе си, са с този двигател и с тази трансмисия на задно предаване, като те са доста надградени, т.е. има доста допълнителни опции, които са сложени и са ни Entry автомобилите, които ни изпратиха италианците още на времето, когато трябваше да входираме поръчки за колата. Това е комбинацията, на която вероятно най-много ще разчитаме. Комбинация, която е изключително ориентирана за нашия пазар добре. 2.2 дизел с 210 коня, 470 Нм въртящ момент, Q4 за движване на Alfa Romeo и 8 степенен автомат на ZF. Това идва в ниво на оборудване Veloce. Зад вас, зад колите, билбордите, които виждате, са с снимки на Veloce. Клипчето, което изгледахме преди малко, също е на такъв автомобил. Вече по-късно, когато ви раздам и ценови листи и каталог, ще добиете представа за салоните и какви са разликите между Veloce и Супер. Те не са драстични. За феновете на бензина, между другото, миналата седмица и тази най-голям интерес има на бензина, може би защото по-голямата част от клиентите, които присъстват, имаше изключителни фенове и те са много запалени на тема бензин. Имате 2-литров турбобензин с 400 Нм бензин, 8 степенен автомат и 4x4. Това отново е в ниво на оборудване Veloce. Тоест в ниво на оборудване Veloce имате и бензин, дизел и те са на една и съща цена. Черешката на тортата, 4-листната детелина от Forgio Verde, двигател, за който даже изобщо комбинация, може би вие даже може да ми разкажете някакви неща, които сте се интересували. Това е нещо, което даже не знам как да коментирам, но наистина много изключителен автомобил. Тук говорим за двигател, който е разработван от инженерите на Ферари. Те са били пряко ангажирани с този автомобил през цялото време. Двама високо позиционирани инженери в Ферари са работили изключително по този двигател. Той се използва при Ферари. Доколкото аз имам информация, се слага Велосмак на Калифорния, те са го редуцирани на шестица и имате 600 Нм въртящ момент на задно предаване. За българския пазар ние ще го предлагаме 4 месеца производство с доставка, автоматична скоростна кутия. Няма да имаме механична. Цената на този автомобил е 155 000 лева с ДДС. И Alfa Romeo дава като комплимент червения цвят Alfa Rosso, който виждате тук. Това е безплатен цвят, така че всеки един клиент може да си поръча червена Alfa и няма да плаща за този цвят.